Ама миналата неделя. Айде, шо. Айде. На записа ги. Нали? О, боже. Така се живее 100 години. Майка му дева. Ей, зимата беше. Ей, само истини говориш, така е. Ай. Зимата беше много тежка. Ръп, конь. Взе си имало. Я усетих преди 5 минути, Че чай, аз да не се крия, бе. Не бе, видех това, Кое? че свети Кое? Какво е това? светкавица. Значи показвате му клипчето идея къде го направи. Ай, снимай се, ай, снимай. Добре, бе. Снимай ми хуя се. Ей, дай, То няма никой. Не може. Не мога. Това пукницата, такова пукчето. Аз усмихни да спреме. Край, финал беше как направиш възда. Утре трябва да бича.